Здравейте с новините в неделя. Предупреждение за опасно време в почти цяла България днес. Оранжев и жълт код за обилни валежи са обявени в цялата страна, с изключение на Добрич и Силистра. Очаква се количеството дъжд да надхвърли 50 литра на квадратен метър в Западна, Централна и Южна България. Най-много валежи ще има в планините, на места може да паднат и градушки. Почти навсякъде има силни гръмотевични бури. Междувременно на връх Мусала падна юлски сняг, при това в достатъчно количество за снежен човек. Снимките и видеото, които виждате, са от фейсбук страницата на измервателната станция на върха, авторът Захари Недялков. Отменени полети и изнервени туристи.